Yes. Yes. Welcome to the... What the emoji? Uite, găuși, găuși, uite. Gleam. Nu fubește. E, ne. Zoe, bata, este metru pe după acolo. What? Ok. Dai, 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 skin. Dai, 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 Uuuu, tot schimb siucat. Uuuu, ne, asta. Opa, lanca, hai asta din nea mai. Uuuu. De poți mai? O șpet. Uuuu, mami. Nu, bă. Fostarat. E, ne, stigă de brad. Stalia ima skin-ul, bă. Da. Stalia ima skin-ul. E, ne, gai, nu te putea. Stalia ima skin-ul, bă, indeed. Stalia să skin, vednăși ne să-mi ia viștă, brad. Postane. Веднъж не съм виждал. Давай рерол. Чай, чай сам вия. Рерори някакви магазини. Чай сам вия, кой исках си краф на Ренектон. Ти си само Ренекта на си кръв, не си хубаво. Да, я искам си. Или ти чай по да кръв скин, че аз нещо не имаш. Имаш есенцията, другите. Да, тия чеки няма кой да взема. Рерова е неща, които имаш вече. Да, добре, нека почнем нещата, които имам. Тотал никой не го иска и моля! Ли син ли бе, бате, как ще го бе? А, чай, това е Ли син даже. Сметни колко е на дисто. Къде беше? А, ето скин го. Ебонер. Окей. Епата, новата сона, това е. Това не е зле, чай са. А, колко чай са крафна топича? Да, крафна си вишко друго по-судово. Ще не забра. Някой друг си крафна случайно. Аз имам скин за море, кай дърх. Вашко друго чеки. За Джейс. Нерово е тежко, давай. Брант е аз, започваме с Брант. Брант е аз, не. Само не е Ривен, само не е Ривен. Давай, овин. Чичи, кой е мами? Давай, овин, не, кой е мами, бе. Не, ето. Овин, брат. Окей, започваме. Влади, Нами, бат се, махаме я. Джана, ни трябва, Лофнес. Опа. Опа, ляка. Ето скин е добър, хай ще ли. Талия, добре. Откъде излизат тия скинове? Брат, аз кръпвам този скин, for real. За първи път ги виждам тия скинове. Чай. А, чай сам скупа Талия. Бабо, на нято Талия купува си я после, бе. Какво ме търш? Оуу, клет. Купува си я после, бе. Давай, чакай. А, ми са видях, сега ще купа. Да. Но скин. Добре, да почваме игрол. Ай, няма да джейт, ще бъде нещо. Дрейвам. Но нямам скин за Дрейвам, е това. Оу, нямам скин за Фелиус, дъл. Добре, братле, е това вече. Е това вече, таткото. Тия този скин за Тали. Мами. Е, не. А този скин... О, пак ли скин за Джана, брат? Не искам по-друг скин за Джана, брат. Това е холи, мами. Дай, овин. Овин пузо. Окей. Това беше някакъв... Това беше чутнички. Давай. Не, брат, стига бе Лушен, плиз, не искам Лушен, не искам Черни. Окей. Оставам я Ривен, защото е най-мани. Окей. Не знам, беше дъп. Беше дъп. То скин за Ривен... Няма го крафтно, ще го продам, еме това. Майка е на сплаша. Я ме какво взехме, след всичките ролове. Еми, често казвам за колко, за 20 лева, това цяло. За 20 лева това цялото. С риволове. Еми ща. 9 скина.